най-накрая вече е студено и мога да си ям шоколад колкото си искам. И си поръчах кутията на Весело парти от Варна. Ми я доставиха и в нея има няколко вида дубайски шоколад. От този с пистачиото вътре. О, не ми пука. 2, 3, 5, колкото кача толкова, съжалявам. Има и пастъчно масло. И един огромен пакет ядки. И още весели ядки. И трети вид ядки. Ами много ви благодаря, хора. Ще потренирам там известно време, но тук първо ще се насладя на тези лакомства, които сте ми направили, които сте ми изпратили с толкова любов. Чак от Варна. Целувки на всички и ако ви се яде от този хубавия дубайския шоколад, да, тагвам ги да си поръчате.